всяки игри, книги, геймърски джаджи от ZonBG с промокод Габинка с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте, аз съм Габинка и добре дошли в канала ми. Ако това, което правя ви харесва, не забравяйте да пръснете един лайк и да се абонирате. В момента сме на улица Gladstone, ако не се лъжа, в Пловдив. И тъмно, защото чак сега имах време и се сетих да снимам. Вървим към вкъщи, не живее тук някъде, не ме търсете. Има котка и сега ще ви покажа една много сладка бяла котка. Рижева, шарена е, не знам каква е. Сива е и избяга като ме видя. Естествено. Сега ще ви разкажа малко повече какво правих днес, защото днес беше един много готин ден. Една моя приятелка, съученичка, която още от 9-ти клас някъде, 8-9, от 8-ми клас всъщност, да. Още от 8-ми клас станахме приятелки и не сме спирали да си говорим до сега. Всеки ден почти си пишем, макар че живеем на колко километра? 200-300 километра една от друга и се виждаме супер рядко. Това е Мани. Тя в момента живее в София. Учи в София по-точно. И затова се виждаме по-рядко, защото аз съм в Пловдив, тя е в София. Обаче, когато се видим, винаги е супер яко. И днес даже бяхме на един много готин фестивал, а именно Shake That Home. Сега ще ви пусна сума си моментчета от него. Как се казваше първата група? Миленита. Миленита. Първата група беше Миленита. После свиха ДДЕ. Но макар че ноги 23 на деня, пич, направо си изгуби гласа на сцената. Пак се получи много готино, викнаха и дичо. И беше много чил, много фан, много обичам такива евенти. Вие колко често ходите на някакви такива събития, колко често организирате във вашия град, където да сте, оставете коментар, много ми е интересно. Защото аз лично много обичам такива евенти, а пък с тези двамата, които в момента съм навънка, те много обичат концерти. И двамата са ходили на повече концерти, отколкото аз съм ходила. И нямам търпение на следващия концерт да отидем заедно. Вече сме в нас, прибрахме се. И сега решихме да си изготвим поржоли. Ами, какво да правим? Да, какво да правим в един часа през нощта и сме гладни и си правим поржоли с салата. Салата с руца от раци. Също може и салата с домати и краставици. Ще бъде сигничър, ама гадим. Готика само ще еде, той. Аз търся течен хляб. Ужас. Ужас. Liquid bread.
You're half dead, and you need to be fed. Ето ги пържолките и сега взимам един чук, е този чук. И започвам да ги... Това е супер задоволително. Ако някой ви е доса, купувате си едни пържоли и започвате да ги млатите. И след това просто ще ги изядете и ще сте малко по-щастливи. И пържолките вече са на свършване, заедно с салатката. И лъжката го дарихме някакво. И сега остатъка от пържолките ще го дадем на ето този гладен звяр. Чакай, айде добре тук. Не, тук. Айде. Гледайте какво става. Надуши пържолата и полудя. Айде, сега ще това малкото парченце. Айде, гледайте какво става. Пържолата. И мърка. Вечеряхме, нахранихме и котката. И сега време да си обработвам влога. И гледаме неща, между другото, тя много яко рисува и прави като фейс арт, как се нарича? Body paint. Прави супер яки неща. Значи, ако някой е попадал на инстаграма и направил, ще каже Така че оставете коментар дали искате да ме нарисува и дали имате някакви идеи също, защото ние още се чудим какво да направим. И близките ден или два, ще направим нещо такова, да, и ще има видео как ми рисува. Лично аз съм много развълнувана, защото до сега никой не ми е рисувал на лицето. И само съм гледала. Да, ще бъде супер... Съм нещо супер различно, защото съм гледала супер много снимки в Инстаграм. Следя някакви такива профили на... на косплерки, на моделки, на гримьорки, на всякакви, които се гримират някакви супер шантави неща. И винаги ми било много интересно как точно протича целия процес, колко време отнема. Защото не можеш да видиш буквално в Инстаграм колко време ти отнема това нещо. А пък тя като ме нарисува и... и вие ще станете част от това. Така че прекарахме си много хубаво, разцепихме се, утре пак. Това беше всичко от мен, ако ви е харесал този влог, не забравяйте да го лайкнете и да оставите коментар за нещата, които ви питах. И бай-бай!